Здравейте, намираме се на сцената на Гласът на младите и с нас е Филип Дънков. Здравейте, благодаря за поканата, много се радвам, че мога да бъда тук сред толкова млади и талантливи хора. Филип, какво означава за теб да бъдеш тук на тази сцена с нас? За мен е чест, удоволствие и привилегия, че мога да се запознавам с още такива млади творци като мен, музиканти. Радвам се, че мога да обиколя България, да разгледам места, на които не съм бил до сега. За първи път съм в Петрич и доста ми харесва, интересен град. Надявам се тази вечер и хората да харесат това, което ще направя. Коя е за теб личната ти кауза, която искаш да подкрепиш с музиката си? Може би да бъдем по-добри един към друг, да бъдем хора преди всичко, да си помагаме и да, колкото и банално да звучи това, трябва да си помагаме, трябва да бъдем заедно в тежки моменти и музиката според мен сплотява. Музиката може да накара както да се радваш, така и да плачеш, така че е важно да бъдем заедно и да слушаме българска музика. Как те вдъхновяват младите и тяхната енергия? Аз също съм млад, така че се вдъхновявам от мои връстници, от самия себе си, вдъхновявам се от големи творци, утвърдени на българската музикална сцена. Имам мои си фаворити и черпи опит от тях всеки ден. Ако можеш да оставиш едно послание тази вечер на тази сцена, какво би било то? Да бъдем добри и да обичаме хората около нас. Смяташ ли, че музиката има силата да вдъхновява хората? Да, има. Музиката е движеща сила от хиляди години. Музиката е всичко за мен и музиката помага на хората и музиката може да преобърне световете на хората. Благодарение на музиката много войни, много неща са случвали и са се отървавали от така. Много мога да говоря за музиката, много е интересно, така че да. Участвал ли си в доброволческа инициатива и какъв беше мотивът ти да се включиш в нея? Участвал съм, да. Защото е важно да бъдем добри хора, важно е да помагаме и важно е да правим всичко със сърце. Ако имаш възможност да стартираш своя доброволческа кампания, каква би била тя? Всичко свързано с деца е хубаво, така че може би нещо свързано с тях. Какво би казал на млад човек, който не вярва в себе си, че може да промени обкръжността? Да продължава да вярва, защото аз вярвах и нещата се случиха, така че какво му остава на един човек? Надеждата винаги умира последна, така че да вярва и да работи много здраво, разбира се. Много ти благодарим. Аз благодаря.